Окатерил си се на дърво с колелото си. Да, Защо? за да мога да скоча после с него от покрива. Ти си тъп. Мислиха, че си опитал да се самоубиеш. Кой опитва да се самоубие с фойерверк? Майната ти. Знаеш каква ставам, когато се нараниш? Искаш ли да се поцелуваме малко? Какво? Аз само предлагам, защото никога не съм се целувала. Сигурно и ти не си. Може да се поупражняваме малко. Не, благодаря. Хайде де. Не, аз... Повърнах преди малко. Не си ли изми устата след това? Да. Тогава няма проблем, хайде. Какво искаш да кажеш? Сбих се с него. Сбил си се с него. Той те нарече уличница. Так му си тръгвах от даска и той се провикна и той и всички останали започнаха да смеят, говорейки такива гадори. Ама хората си мислят, че могат да говорят такива неща за теб, но после биват ударени в лицето и те винаги ще бъдат удрени в лицето, Кейлин. От мен.